Мен така ми прави впечатление, че преданието общо взето поднася така, поднася едни по-земни теми, среща с по-хора, които не са политици, не са клиширани, защото основните телевизии са обикновено някакво клише, което се повтаря всяка вечер едно и също, едно и също. Тук сега темите са прекалено разнообразни, просто виждаш някакси живота в България извън убийствата, катастрофите, любовта към Бойко Борисов и омразата към Елена Йончева. Такива едни работи просто. Според мен той като и национален такъв канал трябва да споделя въжделенията, намеренията, впечатленията, жизнените интереси на хората, които живеят в България, да видят другия край на съда ни от какво се вълнуваме. И какво да става се по-български. И цитата така да разпространява, утвърждава българщината, макар че нали, България все пак ще изчезне след 50-60 години. Но все пак сега ние сме живи, да има за нас и за другите, които говорят български по света, да знаят, че България има не един живот, има и някакъв друг такъв по-нормален, по-нещо да се споделя за обикновените хора.